2-0 е много тежък резултат в полза на противника с оглед на това, което видяхме днеска и което момчетата направиха. Зато и ние не може да ги виним. Знаехме срещу кого играем, как трябва да играем, но пак пропуснахме 3-4 голови положения. И тук искам да кажа, че поне една трета, ако бяхме вкарали от тия положения, които поне последните три мача пропускаме, сега трябваше да сме поне на втората позиция, твърдо да сме стъпили. На всички отбори може да се учи това нещо, но мисля, че второто по време играхме, даже по-добре имахме шансове да вкараме гол, не успяхме и така загубихме. Само отбеляза, че второто по време заиграхте на по-високи обороти, но какво според тебе така не ви достигна да изравните резултата? Не знам и аз, вече трети матч, така създаваме доста положение, но не успяваме да вкараме. Надявам се следващите матчи така да почнем да вкараме и да побеждаме. Според мен нашия отбор игра добре. Така доста нелеп гол получихме от статично положение, може би не пречупи. Второто по време се опитахме да се върнем в матча. Имахме положение, играхме също един така, може би най-силен отбор в България. И развял загубихме. Последното попадение в края на първото по време, до каква степен този отрази върху на гласа ви за втората част, но въпреки това заиграхте на по-високи обороти тогава. Ми отрази се това, казахме на почивката, че трябва да излезем и да се пробваме да обърнем мача. Имахме своите положения 2-3, но не успяхме да вкараме. Ако бяхме вкарали, може би щяхме да обърнем мача. Но пак казвам, играем срещу ни много добри футболисти и беше много трудно на терена.